храброст, техническа хитрост, използване на новости във военното дело. От такива примери изобилства следващия сюжет, подходящ за филм, но всъщност реална история, в която смъртната опасност постоянно дебне героите. Сред пионерите на българската авиация се открояват имената на неразделните бойни другари Радул Милков и Стоян Терзийски. Те вече са се записали в историята, след като през октомври 1912 година пилотът Милков, запаленият фотограф Терзийски и балонистът Продан Таракчиев осъществяват разузнавателен полет на обсъдения през Балканската война Одрин. По време на този полет дори успяват да бомбардират гара Караагач, което превръща Радул Милков и Продан Таракчиев в първите бойни пилоти в света, а Стоян Терзийски в първия разузнавач-аерофотограф. По време на Първата световна война Милков и Терзийски отново са заедно, този път на летище Белица, край река Струма, подготвено от личния състав на първо аеропланно отделение. Терзийски е назначен там по предписание на началника на инженерните войски при щаба на действащата армия, защото изпълнява най-акуратно длъжността военен наблюдател от аероплан, понеже отлично владее фотографията, както и стрелба с картечница и ориентировка, топография. В състава на летище Белица са и летците Христо Димитров Брадата и поручик Владимир Балан, син на известния езиковед Александър Балан. Той, заедно с Стоян Терзийски, на 12 април 1916 година излита на разузнавателен полет с задача да докладват здрав или разрушен е мостът на река Струма при село Ветрен в Рупелското дефиле. Пилотите прелитат Беласица, но ги посреща силен неприятелски огън. Когато наближават моста, Балан оставя самолета да пада свободно, все едно е ударен и е загубил управление, с което едновременно заблуждава противника, че целта му е унищожена и обстрелът е спрян, а също така дава възможност на фотографа да заснеме търсения обект. Внезапно, доближил земята, самолетът се извива над моста. Преминава през дефилето и поема поживо-поздраво към българските позиции. След час на бюрото на командващия генерал Тодоров стои все още мократа снимка на разрушения мост. През същия месец следват още три полета с Радул Милков и Христо Димитров Брадата, на които Стоян Терзийски прави своите разузнавателни снимки на Круша планина, Дойран и Кукуш. И при трите полета самолетите са обстрелвани и са с сериозни пробойни. Заради проявен героизъм, на 31 май 1916 година Терзийски е изпратен да следва в школата за запасни офицери в Скопие с началник подполковник Борис Дрангов. Бойният път на поручик Стоян Терзийски завършва с участието му в общо 4 войни и с 2 ранявания. За проявена храброст е награждаван 4 пъти с ордени 1 и 4 степен за храброст, с знака на българските летци военни наблюдатели и с медал за боева заслуга от Втората световна война. Радул Милков също е многократно награждаван, като през 1948 година е произведен в чин полковник. Спомнихме си за Стоян Терзийски и Радул Милков, двама от забравените герои на Първата световна война.